Втората причина за стомашно-чревен дискомфорт, това е констипацията. За съжаление, за всичките ми години работа почти не познавам жена, която да има безпрепятствено, безпроблемно и редовно изпразване на червата. При мъжете също този проблем съществува, но той е в много по-малка степен. Сега, защо това причинява подуване на корема? Корема е условно казано, защото всъщност това, което се получава, е чревен дискомфорт. Когато фекалната маса преминава с нормална скорост безпрепятствено през дебелото черво, част от водното й съдържание се абсорбира от него и това, което излиза, е твърдо чревно съдържимо. Когато обаче тази маса се задържи по-дълъг период от време, съответно по-дълъг период от време ще се абсорбира вода от фекалната маса. Тя става все по-твърда и в крайен случай, ако това продължи достатъчно дълго време, се получават така наречените фекаломи. Това са много твърди фекални маси. Те сами по себе си стават много по-трудни за преминаване от една страна. От друга страна, самите бактерии, които са в дебелото черво, там се локализират, отделят техните газове, които са естествени от самия им метаболизъм и червата се раздуват. Това, което се получава, е раздуване на чревната лигавица, което води до пропускливост. Така че само по себе си констипацията е причина за получаване на чревна пропускливост от една страна, а това, разбира се, ако проблема бъде недогледан за дълго време, и от друга страна може при много тежки случаи да доведе до илеус и перитонит. Т.е. може да се получи запушване на червата и от там нататък доста животозастрашаващо състояние. Така че, когато ходите до тоалетна веднъж на седмица или веднъж на 2 седмици, това трябва да ви е огромен червен флаг, че трябва да потърсите медицинска помощ и съответната причина за констипацията. Причините за констипацията могат да бъдат нарушен микробиом, чисто поведенчески. Ще направя отделно видео за това, защото това вече става много дълго, но имайте предвид, че не трябва да оставяте този проблем така нерешен. Една причина, която малко хора знаят за констипацията това са чисто физиологично по-дългите черва. Има хора, които дебелото им черво е по-дълго, т.е. пътя става по-дълъг и това само по себе си е проблем и начина на живот трябва да бъде съобразен с тази физиологична особеност. В следващото видео ще продължа с другите причини за констипация.